Разкриването на COVID-зона от диагностично-консултативния център в Смолян се е забавило до някъде по обективни причини. Трудно било осигуряването на задължителното 8-часово дежурство от лекар в такъв кабинет. Поради това, че никой не желаеше да работи в този кабинет, тъй като колегите работят по на две места. Един път в болницата и към втори трудов договор към ДКЦ Смолян. В крайна сметка решение е намерено и COVID-зоната ще заработи. Ще започнем с доктор Сенкова, която е инфекционист, работи в ДКЦ Смолян и като инфекционист. Тя ще бъде първия лекар, който до края на месеца ще работи в тази COVID-зона. От другия месец отново предстои да провеждаме такива разговори с колеги, работещи в ДКЦ-то, за да може наистина да съществува този кабинет. При пика на четвъртата вълна от COVID-19 зоната ще е необходима на пациентите от Смолян и региона. Там ще бъдат преглеждани хора с съмнения за COVID и COVID пациенти, които се окажат положителни, за да могат да се възползват от наредбата на министъра за използването на безплатни медикаменти за лечение на леки и среднотежки форми на COVID-19. Т.е. тези, които могат да се лекуват в къщи. За COVID-зоната е определен досегашния инфекциозен кабинет, който е с отделен вход и чакалня, така че COVID-пациентите да не се засичат с другите пациенти на ДКЦ-то.